боса си е 100%, 100 лева бос човек. Просто ме жалкари и безсилни. Ела бе. Додж, додж. Мис, мис. Нали нямахме мисове вече? Гля, аз не мога оцеля човек. Аз съм 5 миса подред имах тук. Пак мис, додж. Аз съм доста мис, мис. Додж. Доджва ми в гърба. Бе, а то вече може да доджва от всека. Но защо мис? Нали няма хит работи. Ще тук добре сме го подхванали. Кога го танква? Той не... никой не го танква, той просто се е бъгнал. А, еми иначе да го танква. Леле, това знаеш колко време ще отнеме. И ти не мога да танкваш, защото май има шот на всички. Еми да, значи както е застанал са екстра, защото не трябва да мърда. Оп, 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 фак. Ало, run away, братле. Айде, чарнат съм, чакай да се бориме срещу... Я се боря. И аз яко се боря. Не бе, на десетия път ще се остаковам, гледай. Ето, освободих се. Аз не. А, я освободих. Само че са ми пребили тук нашите приятели, имам някакви хиляди бъфове, дебъфове върху мене. Да, трябваше си да спълвам някакви дизизове от... А, тя ще му падне и без това до нула, спокойно. Не е до това. Левел 200, ви казах. Изпробвали левел 103. О, някой умря. Ама той още е жив в танка. Шаурин е жив. Call of the pack, ще вика вълци. Леле! Дойдоха. А вълците как са? 700к. Леле, това не е добре. Те са 700к, но са левел 100 вълци. Леле, буфак, тирс, бегай! Е, виж, че ни предлагат и забавни работи, бе. Това забавно ли ти не е? О, шет. Умрях. Аз не го намирам много се забавно между другото. Я има как прескачат са тук през това, бе. Как се скача тук, бе? Гледай то как си скочи. А, и аз скочи. Не трябва да държиш напред, бе. Чак да бе, да, бе, аз... Да, да. Неки кученца още тако обикарат. А то отиде да ресетне. Не, ако ресетне, бата, аз не да се занимавам. Не, не. Не, не. О, муфан кирс, бе. Касна ли ги вече да се, да се разръкква? Касна ги, да. Оп, 510к. Човече, значи ще са му били 100 лева, бос още 90 лева. Изродили сме. Чай да го убиеме, не че още половината не е минало. Значи го убиеме, ама. Се замрази така още известно време. Левел 100 бос. Това ми напомня на времето за Рога ми, когато ходих да бия някакви елитки и те машат всеки път. Това ми прилича на това... Опа... Че се бориме срещу това. А, това ми прилича на оня път, като... Таковахме. Като пуснаха... Малко преди пуснат тъбъцато, пред Каразан непъцатата ги бяха... Такова ли? Остави 70-ки, някакви ги фарбаха и вадаха такива боле, птици човек жестоки. Помниш ли? Аз си помня, че там се фармеше код и направиха там флоше World First на тейлоринга от там. Че отпускаше такива... Да, да. Не, ройки ти век там. Е, брато, аре бе, кога ще се освобода, мене само ме фирват работи.
А ти знаеш, че... Колко DPS ви показва, че му правите? 48 хиляди и шо така, не знам, може би съм му дарил някакви... А това е... Моя такова ми показва, че правя 1100, а не мислам. Мене 50 хиляди човек, ама Hand of Light ми е първо. Добре, той ме майнд контролва човек. И самия сиф, разбираш ли, ще се побъркам. Излезнах от кърса след 100 пъти. Гледай. И самия сиф. Е, това по-лошо, това няма. Умари просто. Ева пак. Ето, Moonfang Tears. Остава. Yeah. Не ме уби! А, уби ме. Как не те убиват, ти трябва си някакъв супер здрав. Не, умрех. А, ще се побъркам. Гледай, ти в рейда ми иска трапера, по-то че не могат да го бият вече. Кучи, бе. Само да не го ресетна, да, това е най-такава. И знаеш колко трупа търчат, човек? Е, ти тук знаеш, че само скелети на тази планина. Ти ако дойдеш, ще се чудиш след това, като ако го убиеме. Много хиляди болти сега. Аз не ги пипам. Никакви дивайн сторо. Ма колко ги се латира много и ги пувам. Почне да продължи отворене. Добре, обърна се да ме коцне. Няма представа, защо трябва да бъде така се обръща и решава, че трябва да умрат. Значи по-бър да падне 5, защото иначе ще съм много разочарован. Леле, много водци дойдоха. Добре, че ги мислях да не им взема награда. Curse of Moonfang, Run 10 Yards. Айде. И умрях. А, добре, гледай, да... преди малко минавах през това без проблеми. Сега не мога скочвам. Айде те, видяхте. Чакай аз да скочам хап. Гора пълна с призраци, човек. Ай, а на колко се е заредила нагата за толкова време? На 30%. Браво. Какво слагаш? Другата мишка, за да мога да се... Не, просто и сам кабел. Айде, почвайте екзекюти. Лошото е, че на мене вече ми махнаха екзекюта, аз нямам такова нещо. Та сега, аз на БМА го имам. Така че само на... Ти какво си, Марксман ли си? А-а-а. Явно на Марксман го нямам. То е много силен човек, те са... То на някакъв екзекют май да са вече на... Абе, много човек, смисъл... Удрен за 5к, като ударен един килшот и критва за 50к, разбираш, и някакво е такова. О, вземи си, ще умира скоро. Е, сега е там да притича само леко напред и да ресетне. Е, сега да ни даде 10, да един фицов стрен за такова, че сме убили бос на 100 лева, бос на 90 лева. Толкова даде тук на всичките фицов стран, че ще ни дисконекна най-вероятно. Да. Айде, не му убивай сега точно накрая. Искам да го лутна. Не си вижда мишката, за да лутна. Да, някакви не лупаха една камара такива. Е, Moonfang Pelt, брато. А, не, пусна Moon. Пусна ли ти пета? А-а. Е, бай. Я, цък. Аз получвам някакъв квест. И аз към толкова. Е, това сигурно ще ни даде 10 такива, че сме го убили. Да, толкова не ще. Айде, какво каза, че има още? Има някакъв той. И аз ми даде той. Ми пусна на мене.
Еми, браво, малко спасти си към 5K, за 5K си го купих толкова път. Аз също